Здрасти, брат! Татко, може да кажеш здравей на моята любима аудитория отново. Здравейте, момчета и момичета. Аз започвам... Не вярвам да има по-възрастни, поне колкото мен. О, подценяваш аудиторията ми. Казвам ти, имало е и много по-възрастни от теб, които ме гледат. Сериозно? Пращали са ми клипове бабички, които просто излъчват мои клипове от телефоните си и гледат. Така че хича не подценявай аудиторията на канала. Ще се въздържам от такива коментари. Да, аз пък започвам с отварянето на една безалкохолна бира Хайнекен, защото това е официалният спонсор на Европейското първенство 2020, официалният бирен спонсор, както и официалният спонсор на поредицата анализи и прогнози с моя татко, който, разбира се, на сила трябва да пие и бира. Естествено, да. А и лаици правят коментари като професионалисти. Това е иновацията. Но пък Хайнекен 0-0 ни дава 10 точки готиност в това отношение. На здраве, абонати! Ми какво да направим? Днеска да си спочурликаме няколко думи за четвъртфиналите, които отминаха, и разбира се да направим нашите неточни и със сигурност непунктуални прогнози за полуфиналите, които предстоят само след часове. Хайнекен 0-0 съдържа 21 калории на 100 мл. Това е, направо си е фитнес бира, така че ви я препоръчвам, ако не искате биренишкен бенца. Така, сега, нещо, което ми направи между другото впечатление, преди да говорим за четвъртфиналите. Отбора на Дания изумява и извън терена. Прочетох една статия как футболистите вече са дарили част от премиите си от първенството. Да, и аз го прочетах. Да не правим аналогии с някои наши спортисти известни. Не е тази темата, не се отнася за футбола. Да, това е ужасно. Ако 5 милиона крони, което е около 672 хиляди евра, те вече са дарили за развитие на детско-юношеския футбол в страната. И този път поне до сега не изглежда на така наречената партенка, защото на след световното един беше писал, че Хърватия правят такива дарения, после се оказа, че не е така, но тук за сега няма опровержение. И аз си, как да ти кажа, на скандинавците някак си им вярвам. Те са по-такова задружно общество и по-ангажирано са социални функции. И си... Браво на момчета. Да, и имам чувството, че Балха ги охапва, защото и по принцип си живеят добре. Но въпросът е в принципа, не толкова. Въпросът е в принципа, да. В това. Между другото, излезе и първа снимка на Ериксен извън болницата. И аз се видях днеска, да. Ето, ти си абсолютно информиран. Момченце, което го е помолило да се снимат. Не знам къде го е видял и той се е съгласил, тъй че това не е негов син, но ми е просто случайно дете. Тази болница на плажа ли е била? Той вече е, може не, да... Не, той е изписан. Викам да не е тръгнал вече да плажува и да се забавлява. А по-скоро прилича на датски плаж, нали? С анораци. Викам да не е вече на Слънчев бряг да открива сезона. Ами той ще е първият датчанин. Общо, взето да. Швейцария и Испания завърши 2-4. Ти каза, че швейцарците ще бият с 2-1, аз казах пък испанците с 0-1. Нищо общо, общо взето. Пак ли не познах? Голяма изненада, че не познавам. 1-1 беше в редовното време резултата и 1-3 след дуспи, т.е. с общ резултат 2-4 испанците продължиха. Да, много дуспи изтърваха, което по принцип не е характерно, не би трябвало да се случва. Абе, тук имам здраве. Абе га. Испанците са номер 1 в статистиката на първенството до този момент. Аз всъщност не знам кой може да ги така задмине. Най-голямо притежание на топката средно на матч 62%, стрелят най-много пъти 39 пъти, голям процент точни подавания 89% точни подавания. Това е характерно за испанския футбол, за Барселона в частност. Не е изненада това. Точните подавания или дългото владеене? Дългото владеене на топката. Да. С разиграване успоредно на терена. Това си е класика за техния стил. Дълги години така играят. Предстои да разберем реално погледното дали ще им помогне на полуфинал. Точно това. Така. Италия дали ще им позволи така да си разиграват Белгия и Италия пък от своя страна 1-2 завърши. Ти каза 1-1, аз казах 2-2. Дожаляме за Белгия, защото прекрасен отбор. А за Швейцария не ти дожаля, така ли? И за тях ми дожаля, но е много си жалостив. Какъв футболен фен си?
има с какво да изкарат, нали? Банки, шоколади, да не ги повтаряме нещата. А да, много сериозно впечатление на широката футболна общественост по света направи симулацията на Чиро Имобиле. А, Имобиле, да. Значи, да. Това беше... Дай да я излъчим, първо и да я видим. Да, излъчим, да. Ядосаме това момче. Той се строполи, като задуспа, но не щеш ли след 2-3 секунди неговия отбор вкара гол. И виж как се понадигна и започна. Стана и започна да бяга, можеше да надмине бързия влак. Сега това, ако беше съдия на място, си е абсолютен жълт картон за симулация. Поне можеше да го изиграе като хората, нали, да не става, да влезе медицински екип и така. Но той е от радост, все пак италианска... А, викаш, че просто така от радост той е оцелял и изведнъж е оживял. Не, той си симулира, но като си почнал да симулираш, по него направи да като хората. Да. Така е. Така, спестен жълт картон. Да, къде остава още ферплея при някои големи играчи? Е, някак си те... Това, че са талантливи и бележат, да, то си е част от професията. Симулацията, това да ядосаш противника, да го накараш да направи необмислена постъпка, то си е част от професионализма. Иначе, да кажем това, когато някой падне наистина контузен. Между другото, не знам дали знаят по-младите, това се нарича закона на Гаринча. Гаринча е един известен бразилски футболист от миналото. Той беше с два различни крака. Точно така. И не два имал... леви или два десни. Единия му крак с няколко сантиметра по-къс от другия по рождение, да, и е правил някакви невероятни финтове. И един път той вече преминава един защитник, обаче защитника си контузва, пада, Гаринча спира да играе и вади топката в тъч. Това, което сега наблюдаваме почти на всеки матч. Той е тръгнал от него. Предполагам, че и нашите нашите коментатори, те са млади момчета и те не го знаят. Та някой, ако изгледа клипа, дано научи. А бурна е реакцията на белгийските фенове, общо взето след загубата, не в така положителен аспект, разбира се. Малко ще ти пусна няколко кадъра на неща, които общо взето всеки път виждаме след по-драматични загуби. Това се случва в Брюксел, сълзотворни газове, така погроми и така нататък. Ами, не бива, не бива. Това е може би, че не бива да се стига. Може да са прекалили с алкохолната бира и да трябва да минат на безалкохолна, не знам. Ами, за белгийците съмнявам, че минат на безалкохолна бира. Те техните са по-силни от обичайните, тъй че. Чехия, Дания. Бяхме предвидили равностойна игра с 2 на 2 в твоя случай, 1 на 1 в моя. Равностойна ли беше? Аз го изпуснах. Датчаните ми се струва, че просто се разиграват в хода на първенството и не знам дали не могат спрена изненада и на Англия. От мач на мач, като че ли те добиват самочувствие и играят все по-уверено. Да не стане като 92-а година от никъде, ами, Дания да спечелят. Да, не е свършило първенството, ще видим. То два пъти по същия начин едва ли ще стане, но това, дори това, което направиха до момента, е впечатляващо. Особено когато знаем какво се случи в първия мач, сърдечния арест на господин Ериксен. Изглежда още по-сплотени изглежда. И не бих казал, че са обречени срещу Англия. В никакъв случай. А за Чехия дожеляли ти? Те са симпатичен отбор. На това първенство не мога да кажа, че съм им симпатизирал, особено, че да страшно да го изживее, че отпадат. Не. Ти като любител на бирата, мисля, че симпатизираш на чешката бира. Значи пилзнер е едно, футбол е друго, нали? Една от най-точните прогнози, между другото, предния път, която направихме, беше на Украина-Англия, който завърши 0 на 4. Аз казах 0 на 3. Много малко ми трябваше да позная тотално точен резултат. Казах? Ти си казал 0 на 1. Не, горе-долу. Пак горе-долу познали сме победителя. Познали сме и нулата на Украина, което никак не е малко. Гол, така, трилър бих казал в полза на Англия. Чак трилър не е, защото нямаше интрига, нали, да изравнят, да натиснат примерно повече губещия отбор. Абсолютно заслужено. Значи Англия играят изключително прагматичен футбол, изглежда зависи от треньора. Това не е много характерно за тях. По принцип те играят много сърцато, красиво. А мен ще ми е интересно на финала живота и здраве да се видят една срещу друга, двете може би най-силни защити до момента в първенството, тази на Англия и тази на Италия. Значи има продължение. И на 0 на 0 да завършват освен. Да. Единия гол на Англия беше много красив и реших да ти го пусна. Не знам,
Айде ти го припомнях. Ям. Кой от всичките? Айде сега ще видиш. Аз си го харесах заради ето тази петичка на Стърлинг. И даже мисля, че тук мина между краката на вратаря. Мисля да. На Хари Кейн. На повторението се вижда. Абсолютно в паяжинката на уважаемия украински вратар. Ето да, пролича се, че Украина това и беше до тук. Английските фенове от своя страна бяха на така другия така пристан на емоциите, за разлика от белгийските, но погромите също са сходни. Ето виж какво изкарах тук. Уважаемите господа, това мисля, че може да е Трафалгар Сквер или Пикадили. Ето на Пикадили едно. Пикадили Съркъс, Лондон, да. Той е, нали? Той е, да. Английските фенове... Това и е малко, да ти кажа. Не, те са сега дисциплинирани. Сега, като казвам, в последните 20-на години станаха дисциплинирани след една голяма трагедия на брюкселския стадион Хейзъл, на един финал, дето английските фенове предизвикаха безредици, загинаха няколко десетки души. И какво стана? УЕФА ги извади за няколко години всички английски отбори от клубните първенства. Какво направи Англия? То, между другото, е като пример, който може да вземем за нашите хуманоиди, които след всеки матч трошат трамвай. Хората предприеха драконовски мерки. Направиш някаква щета, до живот нямаш право да влизаш на стадиона. Видео заснемане, регистрация на феновете и в момента английската публика, като пуснеш да гледаш английски матч, виждаш и неусмихнати хора с дечица на раменете да ти е драго да гледаш. И те седят седнали, между другото. Така че това, че са се покачили на статуята на Пикадили Съркъс, нищо не е. На времето те бяха пълни разбойници. Така, ми нека да направим и две прогнози за полуфинали. Там ни е силата, ние друго умеем, не умеем, прогнозите ни излизат винаги. Абсолютно, абсолютно. Италия и Испания е първия полуфинал. Аз залагам на Италия. Всъщност предвиждам финала да е Италия-Англия, което значи, че може и другите два. Най-вероятно ще е Испания-Дания финала. Но залагам на Италия. Можеш ли да дадеш някаква прогноза за резултат? Хайде, като полуфинал, нека бъде с продължение, но без дуспи. Примерно 2-2 в редовното време и гол в продълженията, Италия да стигне на финал. Тоест, казваш 3-2. Аз също симпатизирам на Италия. Между двата отбора ще кажа 2-0. Добре. Това, че го казвам, не значи нищо, разбира се. То никого не ангажира. Нито УЕФА, нито някакво. Ти представиш ли с някой да ни гледа прогнозите и нарочно да слага точно това, което ние казваме? Аз го казах предния епизод. Той вече е фалирал, ако залага на нашите прогнози. Добре. И Англия, Дания, между другото, тук съм си отбелязал да ти кажа, датските фенове нямат възможност заради COVID-кризата да отидат да подкрепят своя отбор на Уембли, което е така в сериозен ущърб, имайки предвид, че те са наистина буквално като 12-ти играч за целия тим след събитията от първия матч. За този матч аз ще симпатизирам на Дания, но едно така птиченце ми казва, че Англия ще стигне до финала. Може би 2-1. Този ще бъде първият случай, в който ще се радвам прогнозата ми да излезе неточна и датчаните да отидат на финала. Да, да. Аз също харесвам... По-симпатични ми са. Да, някой път аз харесвам да съм на страната на унеправданите. Не, ти нищо унеправдано няма. Един 5-милионен народ, а пък ето виждаш. Аз казвам за Англия един такъв голов трилър отново. 3-0. Да видим. Добре, ще видим, то не остана време. Това бяха нашите анализи и прогнози, скъпи приятели. Ако клипа ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала ЧФУ и задължително една камбанка, за да получавате известия винаги, когато кача нов клип. Внимавайте със спортните залози и не винаги се доверявайте на това, което ние казваме, защото, както виждате, в 90% от случаите сме много далеч, но в крайна сметка ни го караме на усет. Искаш ли да направя един коментар за моето виждане за бъдещето на футбола? Давай. По принцип и да го вмъкнеш, ако искаш. Ще го вмъкна, беше. Е, така ще завършим. Ето. Добре. Понеже не ми се очертава в скоро време отново да правим клипове на тема футбол. Чакай да не дей така драматично. Не драматично. Ще ми се да кажа какво очаквам или иска, по-скоро би ми се искало да се случи с футбола в бъдеще. Искрено се надявам да няма чак толкова голямо влияние на парите върху развитието на тази игра. Тя е прекрасна. Не казвам, че трябва бедни хора да тичат по стадионите. Не е нормално да правим световно първенство декември месец в Катар при 40 градуса на климатизирани стадиони. Ако някой може да ме убеди, че това е бъдещето на играта, не е. Трябва по някакъв начин да се намери баланса между спонсори, паричните потоци и незабравимото изживяване
от наблюдаването на този прекрасен спорт. Благодаря ви. Ако искаш го включи, ако искаш не дей. Как бе, слагаме го, бе. Слагаме го. Добре. Супер си. Ми аз няма какво по-умно да кажа от теб. Аре да разтрувам тук. Добре. И да ядем. Беше ми драго и ще направя YouTube канал и на тебе. Добре. Защо така? Не съм раси. Защо така? Уй-ля-ля-ля-ля. О, не. Аз съм раси.